Новини. Добър вечер, вие сте с обзорната емисия новини на медийна група Добруджа за днес 11 юли. Почти на 100% са завършени дейностите по лот 4 в рамките на ремонта на пътя Добрич-Варна. Отремонтирани са 17 км републиканска мрежа, като остава да се работи по околовръстните пътища. Това заяви за медийна група Добруджа заместник областният управител на Добрич Красимир Николов. Припомняме, в края на миналата седмица регионалният министър обяви, че през летния сезон няма да се работи заради тежкия трафик, а в дните, когато той е най-интензивен, движението на тежкотоварни превозни средства се ограничава. Пътят от Варна за Добрич е на фаза приключване, посочи Николов. Участъците, които са фрезовани, следва да бъдат запечатани, затворени. И пак повтарям, с оглед безопасността на хората по време на отпускарските два месеца, трафика и струпването на тежка техника ще бъде предотвратено. Нека да кажем, че лот 4 всъщност е завършен по пътя Добрич-Варна. Да, лот 4 е завършен почти на 100% и остава следващия, който е включва околовръстното на град Добрич до изхода за генерал Тошев. Неговия пусков срок обаче е през ноември? През ноември, да. Септември и октомври може да се работи. Те са вече на фаза подготвени фрезовани за асфалтиране, така че при една нормална работа все пак никой от изпълнителите няма да допусне да му се налага да претърпи санкции заради неспазени срокове за изпълнение на... По пътя Добрич-Албена се работи от 20-тина дни. Основно дейностите са били от Стефаново до Славеево, каза още Николов. Знаете, че там беше така тежкия участък от трасето, също така и на изхода от село Славеево към Одърци, разклона. Там се фрезова, подготвя се трасето за преасфалтиране, изчиства се банкета от храсти, от натрупани дървесни такива остатъци, така че за да може след приключването на въпросния 50-дневен период, когато трафика е много натоварен, да се продължи с работата по трасето. Така или иначе, това е превантивен ремонт. Нямаше, това е причината да няма официално някакво откриване на ремонтни дейности. Той си е включен в списъка на АПИ. За наша радост, от дълги години това трасе не му е обръщано внимание, но сега... Но там припомнете за колко километра става въпрос, не е целия път? Не е целия път и само нещо да отбележа, ще бъде до разклона на село Одърци ремонта направен и за мен това е до някъде успокоително, защото това ще бъде предпоставка за по-натам да обясняваме и да искаме да бъде направен директния преход над село Батова, който като участък ще се кръсти трасето с около 13% или 4 км в километрови участъци, т.е. няма да бъде 8 км, а ще бъде 4 км. Така че, когато намалим едно трасе от 30 км с 4 км, това са около 13%. Отделно, около 20% по-бързо ще бъде предвижването между двете населени места Добрич и Албена, защото когато се избегват батовските завои, нали, общо взето, като се пътува по прав участък, времето много се съкращава. Това ще доведе от друга страна и през зимното му натоварване, защото ще бъде алтернативен път за Варна. В качеството си на заместник областен управител Красимир Николов е участвал и в големия българо-китайски форум 16+1 при посещението на китайския премиер Ли Къцян у нас. Проистича нещо много важно, а именно, че ще бъде малко по-тясна връзката вече между специално между страните от Централна и Източна Европа и Китай. Ще се акцентира върху тези връзки, върху съвместните начини и възможности за икономическо развитие, за търговия, въобще за сътрудничество. Знаете, че с оглед на това, че Съединените щати наложиха на Европа и на Китай някои санкции, може би това ще бъде така още един катализатор за по-още по-тясно сътрудничество между Европейския съюз и Китай. И за наша радост ще бъде създаден, и той вече е създаден, глобален център за развитие между Централна и Източна Европа и Китай, който ще бъде в България, в София и най-вероятно ще бъде оглавяван от българин. Така че това само още веднъж доказва, че това е едно
полезно събитие, на което София беше домакин и аз бях част от него. Да се надяваме, че, както се казва, нещата ще потръгнат още по-добре. Камара Буклуци са затрупали бившия полигон по пътя за село Богдан, за да спестят някой лев. Съвестни в кавички граждани си оставят непотребните вещи. Толкова са много, че не се вижда дори какво е там, дали има път или дупки, повече прилича на бит пазар. Може да намерите дрехи, гуми, резервни части за различни видове автомобили, части за черна и бяла техника, играчки и строителни материали. Направихме пътека, ограда направихме, само да не влизат да предафърлят торови, понеже тук имаше тухли камъни, с това ние го махнахме. Те нарочно правят сега, знаят, че горе ме нами, те са близки хора, които се познават, защото аз съм шофьор на знаят и колегата е той. Отгоре, около връзното, преди пътя за Дончево, наляво, като свършат лузята, отидете да видите какво нещо. По 3-4 вагона сигурно буклуци има. И нарочно го слагат на пътя само и само да не влизаме навътре. Заради 5-10 лева да не им вземат. Тук по пътя, знаете ли какви чували? Сме ги взимали с колегата, сме ги фърлили и ние тъй настрани, само и само да не правим мръсотия. Обаче народа няма възпитание, толкова. За по-бързичко дойде, дигни самосола и го изсипи, дигни самосола и го изсипи. Все пазим, че сега тук е табели, ще видите горе, като видите колко табели има написани. От нас написано. Обаче хората не взимат. Да. Чупят ги нарочно, събарят ги, тук бяхме сложили тръни. А просто като ограда, те нарочно да не влизат. Взима ги, измества ги на ястър и ладят с колите. То не е за първи път, не знам как да го кажа. Значи нашия народ, моята жена беше 7-8 години в Гърция. Каза, като влезем в България, след ночи влизаме като циганската макла. Те народ е свикнал да краде, да лъжи, да съби. Ето по телевизията всеки вечер дават кражби, убиване на стари хора и то. Нашия народ не е възпитан. Деца от Летен детски център за игри и забавления към Народно читалище Йордан Йовков се запознаха с работата на пожарникаря. Днес те посетиха регионалната служба пожарна безопасност и защита на населението в Добрич, където се докоснаха до дейността на огнеборец. А днес децата от Летен детски център за игри и забавления при Народно читалище Йордан Йовков 1870 посетиха за първи път пожарната или поне повечето от тях. Ръководството на пожарната бяха така любезни да ни посрещнат за около час и да им покажат всъщност как функционира пожарната. Децата с изключителен възторг слушаха цялата информация, която пожарникарите им поднесоха. Успяха да се качат на пожарникарската кола. Бяха им пуснати сирени и всичко това въобще предизвика един голям възторг при тях. Направихме това посещение с идеята децата да получат малко повече информация за нещо изключително важно. Как всъщност се действа при случай на пожар и при други бедствия, при които гражданска защита реагира. Искаме в нашия летен детски център, освен на забавления, да има и мероприятия, които са с образователен характер. На мен най-много ми харесаха сирените, изпускането и вътре в пожарната. Вътре в пожарната. Мен най-много ми харесва вътре в пожарната. А искате ли да станете пожарникари? Да, аз ще стана пожарникар. На мен най-много ми хареса, когато пожарникарът се спусна, сирените и се смъркочат кокошни на мокри. Най-много ми хареса сирените. Сирените. И на мене най-много ми харесаха сирени. А на мене, когато се спусна от лоста. И на мене. На мене ми хареса, когато се качахме на пожарната. Ви за първи път ли идвате в пожар? Да. А виждали ли сте как гасят пожар? Да. По новините. А само по новините на живо? Не. А само по новините. Аз съм виждал пожари, иначе не. Днес в художествената галерия на Добрич бе открита изложбата «Пътищата на лятото» на Андио Колбер Христофоров и Елена Панайотова. Тя представя творчеството на две художнички от различни поколения, свързани от дългогодишно приятелство, купнеж по пътувания и творческа свобода. Обратно за нас е чест да имаме изложба тук. Удоволствието е за нас. И макар, че ние имаме един различен подход една от друга към изкуството и различна техника. Но понеже когато има двама души, двама автори, които имат взаимно уважение един към друг, независимо, че са различни, които имат еднакво отношение към изкуството, към духовността, винаги е възможно да се разберат и да бъдат заедно. За това лято конкретно ние правим тази изложба в галерията в Добрич, след това в
ще бъде показана една част в Каварна и след това госпожа Христофорова заминава за Баку, Азербайджан. Защото ние имаме 4 деца и след като те пораснаха и напуснаха дома, ние с радост ги заменихме с студенти не само от България, от целия свят. Но аз искам да добавя, че всички студенти са приети с отворени обятия, без да трябва да плащат нищо, но условието е да учат сериозно. Имат 76-я студент за последния. Утре отново ще преобладава слънчево време. Ще духа слаб вятър от северо-запад. Минимална температура за Добрич 16 градуса, максимална 29. В петък отново ще се заоблачи, на места ще превали и прегърми. През уикенда обаче се очаква разкъсване на облачността и повишение на температурите.